Здравейте! Вие сте отново в моя канал. Аз съм Даниела и готвя с моят любим уред Thermomix. Днес ще направя така наречения фристайл кукинг и ще направя айран. За целта ми трябват познатите 3 съставки и прочващо врат на копчето. Защо правя айрана с Thermomix, а не просто с вилицата или с телта, ще разберете в края на видеото. Започваме. Така. В Германия имам едно кисело мляко, което се нарича Болгара и е с български, оригинални български култури. Аз ще използвам и малко кефир. Това е, мисля, че украински. Ще сложа, защото е много полезен. А пък аз не го обичам така, много ми е кисел така, особено малко. И затова ги смесвам. Разбира се, малко сол. И от моята любима канген вода. Цак. Да покажа как изглежда в купата. И сега въртвам за 10 секунди и става най-финното, пенливо нещо на света, наречено айран. Ще въртим на максимална степен. 11 секунди по-късно имаме един прекрасен айран, смут, как се казва на чист български. И казвам на здраве!